Здравейте, аз съм Ивелина и сега ще ви покажа рецепта за пълнени зеленчуци. Този път няма да напълним нито тиквички, нито пътлъджани, нито чушки, а домати. Избрала съм 4 домата, еднакви, малко по-едрички, с кръгла форма. Ще ги напълня с гъби. Ще бъде сместа от печурки и гъба кладница. Освен гъбите, в соса ще има малко трухи от пълнозърнест хляб, пушен кашкавал, лук, чесън, зехтин, босилек, масло и маги 10 зеленчука. Първо ще издълбая доматите, по ето този начин. Ето така трябва да изглеждат. Махнати са семките и са плоски от долната страна. Първо отрязвам капачето. След това леко срязвам противоположната страна и с малка лъжичка или такъв уред за дълбаене внимателно отстранявам вътрешността на домата заедно с семките и сока. Всички доматчета ще намажа с зехтин и ще ги сложа за минута-две на грил тигана. Готовите домати ще сложа в тавичка, намазана с масло. За плънката прехвърлям всички гъби в сухия тиган. Забележете, че не съм сложила и капка мазнина, но тиганът е с незалепващо покритие. Гъбите намалиха два пъти обема си вече и е време да добавя 2-3 супени лъжици зехтин и лъжица масло. Слагам една малка глава лук, нарязана на ситно, и 2 скилитки чесън. Добавям и лъжица маги вълшебен вкус, 10 зеленчука за по-богат зеленчуков вкус. Сега ще сложа около 100 мл гореща вода и ще оставя гъбите, лукът и чесъна да се задушат. Водата вече е почти извряла. Ще добавя трохите от пълнозърнест хляб и за много деликатен вкус ще добавя няколко листенца босилек. Шарен пипер, пушеният кашкавал може да поръсите върху напълнените домати или да го сложите вътре в плънката. Аз предпочитам да го сложа при гъбите. Гъбите ухаят божествено. Имат нужда от още 10-15 минути на силна фурна, за да поумекнат доматите. И заповядайте на масата!